Ние сме Мони и Цецо. След 15 години живот в Канада, през 2021 година се завърнахме в България и от тогава живеем на село. Малко след като пристигнахме на родна земя, си купихме тази 100 годишна къща в едно ловешко село и през последните 3 години я ремонтираме сами. Къщата беше в доста лошо състояние, но с много труд и постоянство успяхме да й вдъхнем живот. Тази година целта ни е да направим навес пред къщата, за да имаме място за отдих през прохладните летни вечери. До тогава обаче ни чака още много работа. Днес продължавам с работата по навеса и много се вълнувам, защото единственото нещо, което остана е да се напълни тук с всякакъв пълнеж от типа на камъни или стари керамиди там, каквито имаме. И след това може да започваме да работим по плочата, което е последната стъпка от бетонената част на навеса. И така, много се вълнувам, оставям камерата и започвам. Доста добре върви. Не очаквах, че толкова бързо ще върви, но уви, запълва се много бързо пространството. Сега в момента съм сложил ето такива счупени керамиди и съм си оставил малко, за да мога отгоре да нахвърлям камъни, защото е най-добре, когато горния слой последния слой е с камъни, затова съм си оставил място да сложа камъни. Сега отивам да обядам, защото Мони каза, че обяда е готов и после продължавам. Много по-бързо върви, отколкото очаквах. Да, и аз така мисля. Аз мисля, че много по-бавно ще... Ще се опитам днеска да го запаля. Наистина, но сега не много толкова, че сега веднага ще да го вече. Ами ще се почина един час. Не ще знам как. Вече е следобед и ние продължаваме с Мони тя да прави зимнина, пък аз да се занимавам тук да пълня тази дупка с керамиди и камъни. Сега ще обърна камерата да ви покажа нещо, което ще направя с тръбата от канала. Това, което започнах тук да правя покрай тръбата с канала е да слагам камъни, ето така отстрани, защото не е добра идея да се трупа отгоре върху нея директно с камъни или с керамиди, защото могат да я наранат. И това, което ще направя, след като направя така една малка стеничка отстрани с камъни, ето тук ще насипя с пясък, защото не знам колко добре се вижда на камерата, но отдолу има място и трябва да се запълни. И най-добрият начин, който може да се запълни е с пясък. Така че сега тук ще нарада камъни и после ще изсипа пясък.
Много добре се получи. Сега отгоре върху пясъка мога спокойно да си нахвърлям камъни, само че ще ги хвърлям по-полека, защото все пак над тръбата е толкова слой с пясък и все пак има възможност да се нарани тръбата. Също така, докато бях в ония край на градината, забелязах, че има много камъни и се сетих, че е добра идея да ги нахвърлям тук в дупката всичките камъни, защото те много ни се пречат, когато трябва да косим. И след това ще продължа да си нахвърлям керамиди или камъни, каквото намеря. Поизмъчих се малко, но го разчистих, което е най-важното. Но от доста време тези камъни ми бодяха очите и нямах търпение да дойде времето, в което да ги разкарам. Сега, тъй като все още има така доста големи дупчици и измежду камъните е добре да се оплътнява, ще продължа с керамидите. И после, аз мисля, че по-рано го казах, но финалния слой отгоре ще го направя с дренажен камък, който имаме отпреди и ще стане много добре. Аз лично съм много доволен как се получава. Не знам дали ви казах по-рано, но 2 дена сме в селото тук на режим на водата. И това, което вчера се случи е, влезнах да се къпа и водата съвсем леко църцореше, така последни капки, почти не успях да се изкъпя. И Мони ми каза, че когато почне да намаля водата, ще ме извика, за да мога да се изкъпя. Затова тя само извика, че започва да намаля водата, така че заразно всичко и отивам да се изкъпя. Но без значение, аз така или иначе всички керамиди нахвърлях. Утре остава само да сложа горен слой с камъни. Те са по-дребни, ще оплътнят на по-малките, на местата, където трябва да се оплътни. И това, и после ще почна да си вързвам арматурата, мрежата. Сега ще се изкъпа и после ще ви покажа Мони каква зимна е направила. Днес беше доста натоварен ден и вътре вкъщи също. Бързах, защото имаме режим на водата, както може тати каза, че даже по новините са давали, че в Ловеч имаме режим на водата, предполагаме на други места. Та бързах преди да спрат водата, да успея да приготвя обяда и вечерята и след това да приготвя възможно най-много зимнина. Успях да направя 25 бурканчета с заготовка за супа. Тук вътре има нарязани пипер, морков и доматен сок, смелени домати, които съм сложила. Аз ги правя доста гъстички, защото на мен ми е важно вкуса на пипера най-вече и на доматките. И зимата си ги отваряме, ги слагам в супата и много бързо става супата и се вкусява много добре. 24 или 25 бурканчета направих, ние имаме още малко от миналата година, така че ще ни стигнат. И другото, което направих, цеци, завърти се. Крушите, които бяха останали, докато ни нямаше последните дни, са озряли доста добре и бяха да и поизгнили, не само озрели, но изчистих всичко ненужно и съм ги заредила тук в дехидратора. Ето ги. И ми останаха малко празни скарички и сложих и сини сливи също, които имаме. И сега ще ги пусна да се сушат през нощта. И това ще е за днес.
Обрах каквото можах, но за съжаление май скоро ще привършваме с градината, защото всички доматки са много болни, много бързо се развалят. Ето тук, например, вижте как почват да жълтеят и да съхнат. Това е една болест, която целите растения така ще станат жълти и ще изсъхнат. И това е много интересно. Да обърна камерата. Може би съм много рошава. Да. Това се случи, когато Цеци спря да пръска с тор от коприва. Аз винаги казвам, нали, торта от коприва много помага, обаче винаги съм си имала едно на ум, че може да е просто късмет. Обаче в момента, в който Цеци спря да пръска с тор от коприва, защото имахме много ангажименти, пътувания и не знам си какво си, просто не му оставаше време, започнаха да се разболяват и доматките започнаха да се развалят и спряха да раждат така обилно и така хубави доматки. Така че за до година ще знаем да ни е приоритет да ги пръскаме без да спираме, без значение колко имаме да пътуваме и какви други ангажименти ни чакат. Сега влизам вътре и като пуснат водата, ще започвам да правя землина отново. Извинете! Вие какво правите в сушилника? Абе, какви са тези шамари, дето ги раздаваш? Гледайте. Тая зима ще имаме сушена котка. Сушени билки и сушени котки за чай. Така ли? Живче! Удобно ли ти е там? Живче? Мати? Удобно ли ти е тук? Цуки, дойде ли водата? Не. Не само, че не дойдем, че и тока спря. Така. Ужас. Ти какво правиш? Искам тук да раздвижа малко тези панти или... Аз не знам точно какво е. Тук отгоре механизма, който е за догромите, защото особено на тази врата е направо нещо ужасно. Прозорец. Да, прозорец. И сега... Така малко ще го пръсна. Оле. Сещаш ли разликата? Да, я дай нагоре. Само все пак не знам защо тук се блъска някъде. Нямам идея къде и защо. Значи ето тук, това мисля, че подпира. И видях, че тук мисля, че мога да го стегна, за да може да се прибере, защото беше така като тръгна да затварям и то подпира ето тук. Добре, нещо такова трябва да е, аз не знам. И може би. Не успях да открия откъде се пристяга. Ако някой знае, моля пишете надолу в коментарите. Реално мисля, че трябва от горната част да се пристегне, защото е така като правим. Е така като се. От тая страна шеф, от другата страна шеф. Не ти е лесно да работиш. Не ми е лесно, да. Та мисълта ми беше, че ето тук от горната страна, така както се мести, е хлабаво. Така че ако някой знае как да се стегнат дограмите, да ни пишат сега в коментарите. Сега продължавам с другите прозорци. Докато Цеци завършва прозорците, да ги смажа всичките и да вече да ни е мир на главата, се сетих да ви припомня, че инициативата на ВД40 България Поправи, предизвикай себе си продължава до края на август. Така че имате още 2 седмици, в които можете да се включите. Както сме ви разказвали, инициативата има за цел да стимулира хората да вдъхват живот на стари вещи, използвайки ВД40, вместо да се захвърлят и постоянно да се купуват нови и нови неща. И ние сме много щастливи, че можем да подкрепяме тази инициатива. Много лесно можете да се включите в инициативата. Избирате си нещо, което искате да реставрирате, което имате от дома. Снимате го преди и след като сте го реставрирали и кой продукт на WD-40 сте използвали и го качвате в този уебсайт, ето тук Цеци ще го изпише. Или пък може да направите видео, ако искате, което повече ви харесва.
много лесно можете да се включите, а наградите в края, понеже вече инициативата завършва, няма да е само по една месечна награда, има 3 големи награди и 10 по-малки награди. Големите награди са велосипеди, защо не мога да говоря, велосипеди, 3 велосипеда и там още готини неща от WD-40, а пък по-малките награди са ваучери за Технополис на стойност 100 лева, ако не се лъжа. Така че наистина ще има 13 победителя, имате голям шанс да спечелите, можете да се включите, направете го. Ние този месец ще участваме с 2 проекта. Първият е този с прозорците, който сега ви показахме, и втория преди няколко дни трябваше да смажем бетонобъркачката, защото от толкова леене на бетон, просто вече Милата беше издала багажа, скърцаше супер много и направо не се стоеше покрай нея, като трябва да я мърдаме напред-назад. Цеци я смаза, стана супер и с 2 проекта ще участваме, ще се включим, ще подкрепим инициативата този месец. И да, спирам до тук. Надявам се да съм разяснила нещата и ще оставим повече информация в описанието. Пожелаваме на всички успех! Какво ще правиш сега, като свършиш с прозорците? Ще започвам да си работя по това да си пълня дупката. Да си пълня дупката там, където ще бъде плочата за навеса. Така, уточнявай се. Да се уточнявам. И остана само последен финален слой отгоре с камъни да нафърлям и да го така позаравня. И това е. Чубрицата вече изсъхна и е време да я уроня. Ето как изглежда, като е сухичка. Пак е зелена. Това е много важно, защото е била сушена на сянка. Ако я бях наставили на слънце, ще да стане кафява и нямаше да е добре. И ето както я пипнеш, тя се усеща, че е суха и се рони. Стъпката е, махате ги от там, къде сте ги сушили. Идват инспекторите на проверка и когато мине проверката, вече може да си роните чубрицата. Докато Мони се занимаваше с чубрицата, аз правих хляб вътре и сега излизам и аз да си подхващам моята работа. Както по-рано казахме, продължавам с навеса да пълня камъни в дупката и да ги заравнявам.
Почти съм готов. Остават ми сигурно може би още 5 колички или максимум 6 колички. Но се получава много добре. Много съм доволен. Сравнително бързо става. От всичките работи до сега, които сме правили по дренажа, може би тази ми е най-приятната, защото съм 80% от времето на сянка. Тук само трябва да дойде да го излее и да го разпределя и това е. После отивам нататък, където е купчината, където е по-голяма сянка. Но сега ще трябва да спра, защото е време за обяд и после продължавам. Продължаваш ли? Да. Колко колички можеш да вземеш? Не знам, 6-5. Колко? 6-5. Ето му се вика джентълмен. Е легнал отгоре върху момата. Гошко? Гошко? Къде си легнал ти върху нея, бе? Ох, малей. Готов съм, получи се много добре. Не мога да повярвам, че това е завършено и вече буквално само трябва да сложа мрежата, да я вържа и после да направя малко арматура от страни на страничките за почта да мога да я спра там и да започнем да леем почта. Направо от толкова време го чаках това и най-накрая съм няколко стъпки преди да трябва да се прави, да се лее почта. Добре се получи, доволен съм. Сега ще влезна вътре да видя какво се случва с водата, защото днес цял ден нямаме вода и не можем да се изкъпим, не можем да си измием нищо. И сега ще да видя какво се случва вътре. Мони? Да. Какво се случва? Чакам те да Има ли вода? Не. Няма. Няма и да дойде днес водата дори. Така че чакаме И сега какво правим? Да измием чиниите. Сега какво правим? Ще мием чини и двамата. Да, и после ще готвим всичко двамата, защото един трябва да полива. Добре, щом трябва, ще го правим. Това е положението. Нищо. Ние като да не сме го правили. Да. Там имаше един-два дена, които пак така нямаше вода. Събрахме чебърцата. Ето колко се получи от това количество, което бяхме показали в миналото видео. За нас това е напълно достатъчно. Дори ще имаме и да раздаваме на приятели. Ще ни стигне за цяла година. И сме доста доволни. Както виждате, съхраняваме ги в стъклени бурканчета, хубаво затворени, на тъмно в мазето и когато не трябва си вземаме от бурканчето, смиламе го, защото все пак има доста клечки, не знам колко добре ще се види. И си използваме и така е свежа възможно най-дълго време. Няма да излизаш на улицата, Джули? Няма да излизаш на улицата. Там е опасно. Това е усмивка на човек, който са му пуснали водата и си е успял да си пусне 2 перални, да си изпере всичко, да се напълни всички туби с вода. И сега съм готова да се захвана с землината, която не успях да направя вчера. Цеци отиде до града да сменя маслото на колата и след обед, като се върне, ще продължаваме с работа по навеса, защото вече става много вълнуващо. Аз ще използвам момента, докато го няма и докато има вода, да направя малко землина.
Свекър ми и свекърва ми, както ме бяхме казали, си купиха къща в едно село до Карлово и къщата дойде с много голямо наследство, дръвчета, праскови, нектарини, сини сливи, грозде, просто много готина къща. И сега ние, когато ходихме при тях миналия ден, набрахме цяла щайга, тук беше пълно с сини сливи, но те вече част от тях се сушат, а друга част си изяде. И сега каквото е останало, ще го направя на компот. Готова съм с първите 4 компотчета. Сложих и следващите 4 и тук съм си приготвила останалите. Доста бързо се получава. Само набързо да направя едно уточнение. Повечето хора предпочитат да си направят всички буркани и след това да ги сварят наведнъж на някакъв по-голям казан, варел, тенджер или каквото там имат на огън. По принцип това е доста по-лесно, защото спестява време. Обаче, тъй като Цеци го няма, аз не мога да тичам и до огъня и да гледам там какво става и тук да правя разни неща. Затова предпочетох да си подготвя компотите и сега да си ги слагам по 4 в тази тенджерка и те се сваряват. А междувременно, докато това се прави, ще започна. Ето тук съм си приготвила тава. Ще започна да правя сос за спагети с тиквички и домати. Много го обичаме. Вече 3-та година мисля, че си правим от него и се получава много добре. Проблемът е, че не помня рецептата, но сега ще я запиша и да видим дали ще се получи същата като предишни пъти. Докато си се правят компотите, мога едновременно с това да правя още нещо и така оползотворявам времето по-добре. Готова съм, направих го, записах си рецептата, но ще изчакам да видя как ще се получи преди да ви обещая, че ще споделя в описанието под видеото. Сложих тиквички, пипер, малко морков ми беше останало вчера, онзи ден правих някакви други неща с него, домати, сол и една глава чесън. И сега ще го разбъркам го добре, ще го покрия с алуминиево фолио хубаво, за да не ми пръска във фурната и го оставям да се готви и ще ви покажа като е готово. Вкусно, ли? Много хубаво ми вириш. Не знам дали, защото съм доста гладна вече. Не знам, това ще разберем. Гледай на худчето. Тък му се наобядахме и сосът за спагети е готов. Ще се опитам да отворя, тук ще се види. Аз току-що го пасирах и го върнах във фурната, за да се затопли още малко. Междувременно си приготвихме бурканите, сега ще сложа фунийки, черпачета и такива неща и започваме да го бутилираме. Или бурканираме. Бурканираме. Хубавото е, че тези тиквички, които бях замразила след като бяхме на Иракли, защото бяха много пораснали, ще ни стигнат за 2 дози да направим. Такива 2 дози? Да, сега съм сложила половината от тях. Може само да внимаваш, да не капиш много. Да, стигам се. Наобядахме си и си починахме. И сега си излизам навън да свърша малко работа. Това, което сега започвам да правя е, ще правя мрежата за плочата. И също страни трябва малко кофраж да сложа, за да може да спрем бетона. Сега ще видите след малко, като почна да го правя. Ако всичко върви добре, би трябвало днеска да си направя бетонените майки отстрани за първата третина от плочата. И после ще съм готов да лея бетон.
Готов съм, много добре се получи, много съм доволен. Малко, и тази работа малко я подцених, защото не съзнавах, че има много места, на които трябва да се връзва мрежата. Мислех си, че само тук там някъде трябва да се вържи и това е. Но важното е, че го направих. Харесва ми как става. И сега гледаме напред в бъдещето. Следващата стъпка да правим плочата и също кофража тук да се направят страни, за да може да се спре бетона. Вечерята тази вечер е много простичка, с вкус на детство. Като бях малка, мама и баба много често ми правеха лятна манджа. Това е запържен лук и пипер и пресни домати сготвени. И чесън също и магдановче. Ето как се получава. Много вкусно мирише направо. Се сготвих още на обяд и нямам търпение да опитам. И домашно хлебче, което се приготви. И това е... Мама, тя манджа мирише, не иска цял ден ми я подноса и не съм я опитвала даже. На градина ти мирише. Точно това ли цедиш? Това е всичко от нас за тази седмица. Надяваме се видеото да ви е харесало, да сте се разведрили. Ние бяхме много продуктивни тази седмица. Много неща успяхме да свършим. Идват доста интересни неща. Да, свързани с нашата липса на вода и какво ще правим. Между другото, вече имаме нов режим. Вече ще имаме вода. Не всеки ден там от сутринта до вечерта, както беше първоначално. А сега режимът ще е от 48 часа. 3 часа ще имаме вода. Общо взето, така че се очертава все по-весело при нас. Молете се да завали дъжд, да се напълнят резервуарите и да се свърши тези жаги, защото е просто... Ами той един дъжд няма да прави работа. Трябва много дъжд да трябва. Така, ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, коментирайте, ако имате нещо да ни кажете или питате. Абонирайте се, най-важното. Изпускам ли нещо? Да, ще се видим следващата неделя. В 10 сутринта. Чао. Благодарим ви, че отново бяхте с нас. Ако обичате да си приготвите вкусна храна от дома, можете да ни подкрепите, като си закупите нашата книга «Българска веган кухня». В нея сме събрали над 80 изцяло постни рецепти, които ще станат любими на цялото ви семейство. Без значение дали сте вещ кулинар или тепърва прохождате в готвенето, тази книга ще ви вдъхнови да се храните здравословно. Линк към нея ще намерите в описанието под видеото. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал с камбанката, за да не пропускате видеята, които споделяме. На вас ви отнема само едно кликване, но за нас означава наистина много. Ако имате време и искате да се потопите в нашия живот на село, можете да откриете още интересни видеа тук. Благодарим ви!